Овце пасат. И нагоре още пасат. И става все по-стръмно. И овцете са още нагоре и още нагоре отиват да пасат. А когато и се допие вода, просто отиват леко вляво. Вода има колкото искаш да ги удари. Има един луд там, който ходи по скалите, под водопада. Мисля, че го познавам. Изчезна, може би го отнесе водата. Ето го, къде е за. Старт. Слав едем катма. Как се казва тук да... Не разбрах, но и казах, че на нашия език се казва палачинка. Тя каза, ти да не си словак. Аха. Не, българин съм. Тя каза, съм от Полша. Яко. И аз казах, добре. Диаметъра бил ли 30 см преди да го сгъне според тебе? 40. Това да е 20 санта от дъното догоре било. Добре, 100%. 40 см катма, палачинка, пълна с шоколад, нутела, какво друго? Банан и някаква гадна вафа. Не беше гадна, хрупаха ти ушите докато ядеш. Хрупаха ми, защото беше намазана с нутела. И чуйте сега, цената на това удоволствие е колко? 28 лева. Левче на хапка. Не, левче на хапка, ако са ти малки хапките. 28 лева. Също нещо в България може да се яде за 6 лева. Иди в Созопол за под 15 лева си го намери. Тук е Вик, не е Созопол. Добре, спирам записа да можеш да преглъщиш. Хайде! Ето го водопада, дъгата, водните капчици и хората, които отиваме там да минем зад дъгата и зад водопада. Четирим по едни стълби, железни, от раздясващо желязо. Тук има ентусиасти с водоустойчиви фотоапарати. Там има хора и водопад. Ето го и Слав с дъждобран. Ето ги хората долу другите. Добре. Нищо не става. Какви са ние хора под водата? Под водата седат. На теб говоря. Където да го погледнеш е все яко. От всякъде като го гледам, от всякъде е яко. И колко хора искат да се намокрят, а ние вече сме се намокрили.